Здравейте хора, аз съм Миро и днес пак играем на Майнкрафт. Опа. Какво ще да хвърлям? 3 факли за късмета, може 3. Какво всъщност трябва да направим? Тя не са готови. Лаки сме зли. Добре, тук още не е готово. Да, тук трябваше да майнвам това. О! Извинете, един приятел ми пише. Къде си? За малко няма говоря, че го гледам какво пише. О, с тия SMS-и. Не съм. То ми пише, нали, днеска си накарала някакъв там. И аз му отговоря, не съм. Знаеш какво ще ви прочита всичко. Тук ли си? Да. Може да накараш някой да ми прати 5 SMS. Моля те, брат, нали, днеска си накарвала някакъв там. И аз пиша, не съм. И това не е вярно. Пише ми нещо. Знаеш какво? Какво ми дреме за това? Хоп! Това е. Копнах ли го това? Че не взема го гледам. Съжалявам, че така изведнъж спрях Майнкрафта, за да погледна за някакъв там. Недостатъчно диск място. На C. Пратиш 20 месеца преди. Ти прати оригиналното Майнкрафт купим. Не. Добре, мисля, че трябва да спирам клипчето вече. И да, ще трябва да го спра, че стана толкова късно. И аре, чао!